Европейската централна банка обяви ново намаление на лихвените проценти. Президентът Кристин Лагард потвърди намаление от 0,25% пункта, което е второто за 2024 година, само 3 месеца след първото намаление. Лихвата по депозитите беше намалена до 3,50%, а основният рефинансиращ процент спадна до 3,65% поради технически корекции в оперативната рамка. Лихвеният процент по пределното кредитиране също бе намален до 3,90%. Тези промени ще имат значителен ефект върху инвестиционните пазари. При по-ниски лихвени проценти заемите стават по-евтини, което може да стимулира компаниите да вземат кредити за разширяване на своя бизнес. Това от своя страна може да повиши корпоративните печалби и да подтикне инвеститорите да купуват акции с надеждата за по-високи доходи в бъдеще. В същото време, по-ниските лихвени проценти намаляват привлекателността на държавните облигации, тъй като те предлагат по-ниска доходност. За потребителите и инвеститорите, по-ниските лихви създават нужда от преоценка на техните стратегии, особено по отношение на дългосрочни инвестиции като акции, облигации и недвижими имоти.